Днес ще упражним правилото за променливо я. Бял, пишем я. После тук имаме мека сричка. Е или и. И сега ще стане бял, бели. Хайде сега да видим как да напишем тук. Вид хме. Какво мислиш? Видехме. Не, видяхме. Не е като бели. Тук едно време имало О. Хайде да пробваме с друга дума. Сто ли. Има мека сричка. Какво да напишем? Сто ли. Стоели? Не. Стояли е. Защото тук е имало носовка. Тя не съществува вече. Не е като бели. Не е като видяхме. Много хубаво правило.